студентски работник в неправителствена организация в град София. Забелязвам последните години една, на първо място, тревожна тенденция, свързана в работата с млади хора, тъй като многообразието на източниците на информация, с които младите хора работят, е толкова голямо, че на моменти те не могат да фокусират вниманието си върху една дейност. Идват при мен с различни въпроси, с желание да опитат да правят различни неща, да помагат в различни сектори, но това, че не са подбрали правилно информацията и че са се сблъскали с много голяма информация, им пречи те да бъдат пълноценни в задачата, която са си поставили. Така, например, аз разбирам тяхното желание да работят едновременно в например, направление екология, да опазват околната среда, в същия момент искат да помагат на възрастни хора, да бъдат по-адаптивни към средата и към новите технологии, в същия момент искат да бъдат доброволци в приюти за животни. Това е чудесно, това много ми харесва, че младите хора искат да стават активни, вече разбират какво означава доброволчество и са готови да дадат своето свободно време в доброволен труд. Но от друга страна се опитвам да им обяснявам ежедневно, че трябва да се фокусират върху една дейност. По този начин те ще бъдат продуктивни както за получателите в случая на техния труд, на тяхната услуга, така ще бъдат продуктивни за себе си, защото ще могат да разберат това ли е направлението, с което те искат да се занимават, например в бъдеще, биха ли могли да бъдат полезни повече, как въобще би се развила тяхната кариера в бъдеще. Основните проблеми, по мое наблюдение, с които младите хора се сблъскват при желанието си да работят и да отдават своя доброволен труд, е отсрещната страна. Какво имам предвид? Ще обясня веднага. Например, отиват в дадена организация, която се занимава приют за животни, с отглеждане на безопасни животни, полагане на грижа за тях. В същия този момент те първо имат много труден достъп до управлението на този приют. Никой не им обръща внимание, те звънят по телефона, на телефона срещат хора, които не са ангажирани и не се интересуват от тяхното желание да полагат труд или не го приемат за сериозно желание и намерение. И всъщност младият човек има желание, но той е казано посечен още в началото и всъщност това го демотивира, отказва го и той казва, добре, значи тук не мога да се занимавам, не мога да помагам на животни. За съжаление, това не е само в грижата при животни, наблюдавам го при пенсионерски клубове, грижа за възрастни хора. Екология, опазване на околната среда, може би единствената сфера, в която, когато млад човек потърси някаква инициатива за доброволчески труд или работа, някакъв тип работа, заетост, макар и временна, може би това е единствения сектор, в който има така доста добра практика вече в България се полага и там се намира обратна връзка, съответно младежите могат да си намерят дейности. Но в другите направления в България, конкретно в София, голям град, младежите наистина срещат огромни затруднения в това да намерят човек, който да им обърне внимание и който да може да им помогне те да бъдат полезни както на себе си, така и на другите. В днешно време младите хора имат изключително много възможности за усъвършенстване, за срещи, за черпене на информация по различни теми, което те, за съжаление, по мое мнение, не използват изцяло по предназначение, по-скоро за обмяна на лична информация. Тази липса на ангажираност от тяхна страна до някъде идва и от обществото, в което живеем. Обществото, в което живеем днес, е така нареченото консуматорско общество, което предполага едно презадоволяване. Това презадоволяване води естествено и до по-слабата ангажираност и активност на младите хора в обществения живот, в живота на общността, дори ако щете и в тяхната малка общност, приятелска общност. Това, което те имат като изключително голямо предимство, е младостта. И ако те не могат да се възползват от това, което младостта им предоставя, когато станат на една по-зряла възраст, вече ще е безкрайно късно. А предимството на младостта най-вече е използването на ресурсите наоколо и поемането на всякакви предизвикателства. В
никакъв случай младите хора не трябва да бъдат застопорени на едно място, да се занимават само с едно и също нещо и да останат пасивни, както по отношение на своето развитие, така и по отношение на развитието на света около тях. Затова аз изключително много адмирирам и когато говоря с младите хора, ги съветвам да пробват, да опитват, независимо дали ще успеят, независимо от резултата, който искат да постигнат, просто да пробват в различни поприща, различни неща и не на последно място да не спират, да творят и да учат. Като под учене не се разбира единствено и само завършване на училище или на университет. Ученето трябва да е наистина през целия живот и фразата учене през целия живот трябва да придобие смисъл и да стане тяхно мото, ако искат наистина да бъдат успешни, да бъдат активни и съответно да допринесат за развитието на обществото, което в последствие ще бъде оставено и на техните наследници, така както ние сме оставили на нашите. Посланието ми към младите хора може да бъде едно единствено и то е: не се отказвайте. Ако имате желание, ако искате да се развивате, трябва да се научите да не се отказвате. Ще получавате в работата си първо, в живота си много откази. Тези откази ще са както в личен, така и в професионален план. Ако най-малката спънка ви откаже, то тогава всичко е обречено. Затова, млади хора, не се отказвайте, бъдете настоятелни, отстоявайте правата си и се борете за това, което искате да постигнете в живота. Мили млади хора, бъдете дръзки, бъдете смели, опитвайте, учете, не спирайте да се развивате и не се страхувайте от грешките. Грешките са най-добрите учители.